Разкази от Йордан Йовков. Вълкадин говори с Бога. Когато искаше да си спомни как додоха и как се заредиха стените му в къщата му, Вълкадин се мислеше и за оная вечер през август, когато, след като отвяха, след хармана, светне като злато голям куп жито, а на изток, през плувналия прах, се показа червен месецът. Голяма задуха беше и след залез слънце. Той работеше сам, със снахите си и с децата, защото синовете му бяха още на война. Докато принесат житото в хамбара, докато разтоварят колята с снопите и прибират тоюнуй, месецът подскочи, побеля, и когато седнаха да вечерят, видело беше като ден. Тогава той каза: «Потрайте още малко, докато свършим хармана. А като се дойдат мъжете ви, ще ви разделя. Ще ви дам всичко, за себе си неща нищо. Стига ми, дори съм жив, да ви спохождам от време на време». Насреща му седеше Милена, най-младата му снаха. Хубава жена, млада, яка. Очите й, както винаги, се смеят. Кръглото й лице огряно от месечината. Той я погледна и се позасмя. «А на Милена?» рече. «Ще дам отделно нещо». «Какво е, няма да кажа сега. Ама като му дойде времето, ще й го дам». Работили бяха добре. Той се поразпусна и накара Милена да му изпее. Милен, Милен и думаше. Той обичаше тая песен, защото също както в нея, снаха му се казваше Милена, а син му, нейният мъж, Милен. Като я слушаше, драг му беше да гледа снаха си, и жал му беше за Милен, който наедно с двамата си братя беше на война и не се знаеше дали и той, и те ще се върнат живи. Какво стана после? Синовете му се додоха живи и здрави, но той ги не позна. Имаше смут в душите им, гледаха искриво, сприхави бяха и зли, като подгонени вълци. Дори тежко време, всичко се повърна назад, като изтървана избаир надолу каруца. Най-напред войските, които бяха заминали към Кюстенджа и Тулча, започнаха да се връщат набързо. Точиха се деня и нощта, в дъжд, в кал, в студ, гладни, изнемощели. По селата се отбиваха войници и тропаха от врата на врата за комачи хляб, като просеци. Колко набързо бяха се отишли и каква мъка се влачили, можеше да се види от той, че когато на пролет се стопи снегът, пътищата, отдето бяха минали, се белееха от костите на избрелия добитък. Върнаха се пак румънците и туриха границата, където се беше по-рано, тук пред къщите. Селото остана отсам, а половината му мира отвъд. Той удържа думата си и раздели синовете си. Но каква полза? Не било съдено да видят добро, нито те, нито той. Средният, Атанас, още като се върна, заболя. И уж нищо му няма, уж сам понастинал, а легна и вече не стана. Най-старият му син, Никола, юнак, мъж, личен, на когото не можеше да се нарадва, когато се дохождаше в отпуск, фелфебел, с медали, покрили целите му гърди. Той пък тръгна по партии, стана кмет. Строг човек беше. Държеше за право, за закон. Но кой ти слуша? Кой мисли да върви изправия път? И една вечер, както стоеше с приятели в кръчмата, стреляха през прозореца и го убиха. Отиде си и той. Остана още една вдовица и още една черна забратка се замярка от село към гробищата. Остана най-малкият му син, Милен. Не му се паднаха нивите отвън, в Румъния. И той живееше там, в чуждо село и в чуждо царство. Беше на една крачка далеч, но нито той можеше да дойде, нито старецът можеше да отиде при него, когато поиска. Навик стана на Вълкадина да стане сутрин, да подкара пред себе си кравата, за да я пасе, колкото да се намира на работа,
да излезе на целото и да се изкачи на баира. Там имаше един голям бряст и докато кравата пасеше наоколо, той седеше под бряста, облекнат на дънера му и гледаше отвъд през границата. Двамата му покойни сина оставиха възрастни синове. Те работиха. За тях той не мислеше. Грижите му сега бяха за Милена и както гледаше отвъд границата, случваше се Милен и Милена да излязат на нивата. Той ги познаваше по лицата, по вървежа. Ако бяха по-близо, по добитъка, ако бяха по-далеч и гледаше ги с часове. Ако с тях пък се случиха и някой от децата им, една старческа, милозлива усмивка стоеше на лицето му през всичкото време, докато ги гледаше. Между него и тях беше границата и по нея от време на време минаваха чужди войници с сини шинели и рогати шапки. Един ден селото настръхна от лоша вест. Отсреща в селото, гдето живееше Милен, дошли жандарми. Били изтерзавали, след това и вързали мъжете и ги откарали навътре. С голяма мъка Вълкадин мина границата и намери Милена. Когато го извадих от затвора, колкото да го види, сърцето на стария плувна в кръв. Тос ли е Милен? Тос ли е син му? С потъмняло лице, с хлътнали очи, с запечена кръв по челото и по страните. Погледна го, потопи очи в земята и ни дума. Кажи ми, Милене, кажи ми, сине, ако не си направил нищо, ако си прав, друга царщина е тук, но ще ходя, ще харча, хапката от устата си ще дам, ще те отърва. Некай, тежко. Нищо не съм направил. Смазаха ме. Взеха ми здравето. Да мога само да мина отвъд и там да умра. Когато се мислеше всичкото и, а то беше всеки ден, Вълкадин стоеше както по-рано под бряста и гледаше през границата. Милена го нямаше. Няма ли да се мерни нейта искъра един бял и един черен кон? И до тях няма ли да види Милена и децата й? Но в караневите бяха изкласили и хора нямаше. Само едни зелени жита и в тях нацъфтял много-много мак, ален като кръв. Вълкадин стана, прибра кравата, за да я напъни към село. Вървеше без да подигне очи, без да погледне наляво или надясно. Когато се дойде вкъщи, той чу, че в собата старата му снаха, Къдра, говори с някого. Отбягваше да се среща с хора, но сега, като че го путне някой и влезе. Насреща се видя Милена. Жените станаха. Милена му целуна ръка и заплака. Заплака и Къдра. Дълго време сълзите на Милена течеха по лицето й. Поуспокояваше се, ръчеше да каже нещо. Гърдите й пак започваха да се тресат и пак дигаше престилката си да бърше сълзите си. Без да каже нещо, Вълкадин излезе. Когато Милена сне престилката от очите си, никого нямаше. Къде отиде тейко? Рече тя. Че аз за него съм дошла. Толкова си имам да му думам. Излязоха вън, потърсиха го. Вълкадин го нямаше. Не се сърди, Миленки, не му вържи косур, говореше Къдра. Свекъра е станал такъв един. Мълчи. Какво ни му приказваме, как ни го раздумваме? Не отваря устата си, не казва нищо. Мълчи. И не е от вчера, а вече месеци как е тъй. Върнаха се вкъщи, постояха още, приказваха и за добро, и за зло. На няколко пъти, когато думата се повърна за него, Къдра разправи, че свекър им, откакто са се поминали мъжете, най-много след смъртта на Милена, тъй се е изменил, че никой не може да го познае. Не слиза в село, не се среща с никого и не приказва. Не приказва нито със свои, нито с чужди. Цяло селото и знае. Вълкадин не е приказвал. Вълкадин не искал да приказва. И тъй си е. Мълчи. Мълчи и мисли.
Какво мисли, един Господ знае. Като стана да си ходи, Милена каза. Да можех, щях да го почакам, докато се върне. А не мога, че хората, дето съм дошла с тях, бързат. Ти, како къдро, му кажи. Кажи му, както ти казах. Милее го, Милена. Господ вижда. Ама какво да правя? Не от добро. И аз съм рекла да ида под второ венчило. Намери се този човек. Добър бил, казват. Едно дете имал само. Не мога сама. Да има мъж вкъщи. Да запази имота за децата. За тях го правя. Пък и мене. Вдовица, да не ме отдумват хората. Милее го, Милена. Ама какво да правя? Моля му се на тейко. Да ми даде прошка. Тъй му кажи. Не до портата, а чак до каруцата изпрати къдра и търва си и стоя там, докато тя се качи и замина през границата. Вълкадин се прибра вкъщи, като се стъмни. Когато къдра му разправи защо беше дохождала Милена, какво е казала, той я изслуша, но не рече нищо. Нахрани се, прибра се и както винаги, легна си рано. Но не мина час-два, той се събуди и отвори очи, като да не беше спал. И мислите му, не от вчера, не от онзи ден, също като нишка от чакръг, която нито се е скъсвала, нито се е спирала, се занизаха пак в ума му. Кои са тез, дето съдят на хората и редят световните работи? Кой им дава таз сила? Има ли Господ? Не си ли родени и те от майка, и няма ли да умрат, както всички хора? Как може да се тегли граница и тъй е, дето се случи, да оставиш гробищата в едната държава, а в друга близките на умрелите? Да тръгнеш да идиш при брата си, сина си, да тръгнеш да видиш и да ти срещне някакъв си чужд войник, дошъл кой знае отде, да насочиш срещу ти пушка, нож и да каже «Назад!» У дома си да си и да ти пъдят. Как може да става той, Господи, как? Кой хвърля брат против брата и син против баща? Защо доброто го няма, а злото се шири? Да ти подгони мечка, ще срещнеш вълк. Да избягаш от оса, змия ще ти охапи. Няма милост, няма блага дума, няма почет. Защо? Защо, Господи, защо? Когато купуват или продават нещо, на хората очите са в кантаря. А защо, когато съдят човека, когато животът му е на косъм, гледат през пръсти? Няма ли човек да разбере, че Милен не е направил нищо? Че е прав? Че е чист? Защо убиват невинния и защо притискат сиромаха? Защо, Господи? Защо? Земята ражда толкова, колкото е раждала и по-рано. Защо има гладни? Защо има голи и боси? А там, отвъд границата, що е? Чуждото се взема като свое. Вкъщи в къта е седнал пришелец и пъди навън стопанина. Праща го като добитък в яхъра. Старците са навели глави. Мъжете стискат зъби и мълчат. Защо в такво сусилно време криеш себе си, Господи? Защо? Минават тъй часове. Развиделява се. Прозорецът става червен. Слънце изгрява. Вълкадин става, подкарва пред себе си кравата и излиза вън от село. Горе на баир той сяда под бряста. Гледа отсам, гледа отвъд границата и мислите му се нижат без пир, без край. Десетина дни по-късно Милена пак дойде. Като я посрещна къдра, каквато мъдра и замислена беше, разбра, че няма да чуе нещо добро. Каза ли на тейка, какво рече? Ух, Миленка, да продумаш, ще бъдем, че ако ни каже добро, зло да каже. А човекът се заключил устата и мълчи. Казах му аз всичко. Ей, на, даде ми той. Тя развърза един възел,
светнаха златни пари. Три поедри махмутии и 20 рубета. Дай ги, Кай, на Милена. Дава ми Прошка. Нека прави каквото Господ я е научил. Друго ни каза ли? Толко сказа. И той са всичките ми думи, що съм чула от него от година насам. Милена не взе парите. Остави възела на земята. Че аз пари не съм искала от него, рече тя. Аз искам да ми каже добра дума, да ми напъти. Защо ми дава тос на Анис? Знам ли, Миленке? Мисля си и аз, и ми дойде на ум, че той беше се врекал да ти даде нещо. Помниш ли? Кога вършахме, кога мъжете бяха още на война? Той каза тогас, че ще ти даде, нещо. Може той да е. Изведнъж Милена се спомни оная вечер и си я спомни тъй ясно, като че я виждаше пак. Мисечина беше. Свекър я накара да изпее. Милен, Милени думаше. Тя се прозълзи. Той обеща да ми даде нещо, помисли си тя. Това ще да е. А аз пари неща? Извика тя с болка. Искам да ми каже една добра дума. Да ме разтуши. Аз ще го чакам. И днес, и утре ще стоя тук и ще го видя. Тя наистина реши да го чака. Но като постоя и поприказва с къдра, хвана е мъка. Не мога. Ще иде да го намери. Не ходи той. Де ще ходи? Горе на целото, нали има бряст. Все там, под този бряст стои. Милена постъкми за братката си и тръгна. Докато минаваше през село, никого не видя. Никой не я срещна. Пое нагоре из баира. Какъв благ, какъв мъдър човек беше едно време свекъри, мислеше си тя. Колко шеги е правил, колко са се смели. Ох, то неговата и нейната мъка са като морето големи. Що да се прави? Станалото станало. Умрелият от гроба няма да се върне. Защо бяга от нея? Защо не й продума? Тя беше горе на баира и погледна. Под бряста стои свекъри. И какво прави? Отпуснал глава на коленете си. Мисли. Или ще обърне очи нагоре. Клоните на бряста ли гледа или към небето поглежда? Милена е близо до него. Но той не я забелязва. Но ето видя е. Пообърна се наляво, пообърна се надясно, като че гледаше де да се скрие и стана. Тейко, Тейко, извика Милена. Вълкадин забърза след него и тя. Понастигна го, той чуваше стъпките и, но пак не се обърна. Тейко, чакай! Що бягаш от мене? Тейко! Моля ти се, Тейко! Той все вървеше, като да беше глух. Обхваната от мъка, Милена заплака с глас. Тогава той се обърна, висок, с брада, черна по краищата, бяла в средата, с тежък, дръпнат навътре поглед, замислен, и пак не каза нищо. Човече, продумай ми! Рече Милена с плач. Що бягаш от мене? Вълкадин все тъй я гледаше. Кажи ми думица. Продумай, Тейко. Тя тръгна към него. Вълкадин дигна ръка и я спря. Иди си. Остави ме. Какво искаш да приказвам? Няма какво да приказвам. Аз приказвам с Бога. Той се обърна и тръгна. Милена се остана тъй, слисана, объркана. Изведнъж, тя като че разбра той, което искаше да й каже, и не тръгна вече след него. Погледа подире му, след той се върна. По лицето й затекоха сълзи.